Здравейте на всички и на този геймплей на български език. Тук с мен е Хелзо от Disgustings и Icy Хелзо, двата канала. И сега ще направим един геймплей на Unreal Tournament при Alpha. Така че приятно гледане и ето го и Хелзо. Здравейте от мен, аз съм Icy Хелзо и това е може би първото ми записване на български език на моят гейминг канал. Радва се, че съм с Гери Джи и сега ще се позабавляваме малко на тази прекрасна игричка. Yes! Окей, ще играем ли Quick Play като ония път? Добре, какво ще вземем този път? Да пробваме Deathmatch да видим дали ще пусне. Еми, добре. Добре. Ама после може Quick Play, защото беше много яко миналия път, как бяхме на като отбори и такива неща. Много готино. Да. Ами, добре. Ако искаш, кой цък? Има, ще ти цъкни. Има, не, аз не мога, защото ти си, нали, партито. Аз съм, да, добре. Окей, цъкам. Searching for a game. Дано само не изпише някакъв проблем. Да, като не мога да намериме сървър. А, зарежда нещо. А, пак съм too high нещо си. Така, като се развиваш прекалено бързо в тази игра. Направо. Добре, цъкни нещо друго да видим. Само, че трябва ми зареди първо и след това да излезна. В момента ми зарежда. Айде да мога да побързва. Така е мултиплеер игри, е така. Висиш, чакаш, порасва ти брада. На мен ми порасва коса и така. Да, уточнението беше доста на място. Аз да кажа все пак. Между другото, като бях на 14 години, това да го съобщих за зрителите, когато излезна World of Warcraft, много играчи си така преценяваха на колко са станали или колко са устарели според брадата, която им е пораснала, докато играят World of Warcraft. Еми, ако са не са си обръснали през това време. Ами, ние не излизахме от стаите общо взето. Ригати, сигурно задникът е станал само на задник. Задника ми стана на предница вече, толкова се беше смазал. Ужас. Добре, това, което беше на отбори, и двете, едното е Capture the Flag, другото е Showdown. Абе, давай Showdown. Showdown, добре, Showdown. Пърмадет. Да, това беше много яко миналия път. Надявам се, че монстър ще ми помогне малко, някакъв... Жълт монстър пия доктора, се казва. Доктора? Да. Да не вземеш само да станеш хирург по време на геймплея. Каш му пръсна някой главата. Може да. Профилактично. Да. Да, ще му трансплантирам снаряд. Па, дай добре, да. Това е бомбастична операция. А, така. Добре. Ах, дано зареди. Моли се. Мене ми зареди току-що. Аз виждам си на кан. Добре, виждам картата, супер. Да, и аз мисля, че съм от други отбор. Ме ми зарежда още. Е, защо трябва сме един срещу друг, бе, тая игра толкова не се научи да ни слага на едно место, след като сме в парти. То логично, че искаме да играем заедно, защото сме в парти. А, ето в един отбор сме! Не сме, аз съм син. О, верно. Оф, демет. Много дразна, що е така. А, бе, аз не съм спрял целият звук на играта, бе, нищо не чувам. Аз чувам славичко. Май съм прекалила с... А, това си ти. Прекалила съм, мисля. С нещата. Найс! Еми така, като си взе оръжието преди мене, аз с някаква мижава... С мижавото пистолетче и тъмън дойдох, както се вика. Ти влезна преди мене, май. Не знам. Добре. Стана, бе? А, да, аз съм умрела, забравих. Между другото, наистина изключително малумно, че ние сме в парти и ни оставя отбор срещу отбор. Изключително, да. Това трябва да го напише във форума, ако се сета. Да, между другото, това е нещо, което може да се напише. Харбиджер и Гарден и Скърч. Тези са ми доста познати. Еми, сигурно са ботове, не знам, чак и да видя. Да, защото играхме с тях в първата.
Да, бих искал да видя. Имам един бот в моя отбор. Така като гледам. Аз мисля, че съм с... Видях хамбургер. Какво си видя? Така ще му викам на тоя хамбургер. Харнингер ли къде там? Айде, това му беше на Харнингер. Тама стрелях по бота. Боти беше и на теб. Да. Обаче този другия, който ти от отбора е доста така. Виждам, да. Как те отрепа преди малко. Добре. Да, ти си с един бот. Аз забрех какво правя вече. Добре, чеки се. Bio rifle. Обичам да съм отровен. Да си какъв отровен, ли? Отровен в Unreal Tournament, да. Какво значи това? Оръжието, което се казва Bio Rifle. Ага. Е такова де ти точи кръста. Така ли? Да, ти не знаеш ли? Не. С което и да те стрелям, пак ще източи кръвта един вид. Да, но това дори когато... Смисъл, ти го реално го трябваш дори... Добре. Това беше... Това не е добра идея. Бегай. Ноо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 
Не, по-скоро... По-скоро рок певец. Това отчасти съм. Може и с кънтри. Като гледам това последното... And I'm riding on my horse and the guardian kills me. Става за кънтри, да. Ставаше. Чакай бе, с кой отбор съм, аз забрай. Не съм от сините, нали? Не, аз добре. Демет, хамбургер! Такъв! Хамбургерите са опасни за здравето ти. Много. Дори когато са от пълнозърен хляб. Хайде бе! Това монстър изветрява нещо, нещо не ми действа много добре. Аз съм с двама бота, между другото. Така бе. Да, Zero MC, MS. Много добър бот, значи. Това, което ще да ти кажа, вчера, мисля, че гледах геймплей на стария Unreal, на първия Unreal турнамент. Супер, тук що се залях пред камерата. Леко. Какво направи ми, залях се. С монстър в момента ми тече навсякъде. Ау! Хамбургери! Добре, ме разчекна. Това от монстъра. Нали? Да, и от факта, че се залях като малко дете. Как? Ето, значи монстъра трябва да се поема отпорите на тялото, за да мога ти действа по-добре. Да, точно така, да, трябва да ми се, да ми потече по дикотечи тогава. О, Боже, Боже. Виса, действа! Викаш, както и да действа, нали действа. Сега това е значение, няма значение иначе. То хамбургера беше ли? Беше ли бот или не, че забравих? Трябва да вида. А, при мен и двамата са ботове. А, значи само ние сме хора, къде? И в момента, понеже му седа камерата и седа и изглежда се едно играе на Play... В смисъл, ако някой предположи, че някой седа играе на PlayStation на тази игра. Що? Каква е индикацията? Индикацията е, че камерата му се върти, то че седа върти с... Джойстик. Да. Ясно. Нищо не направих. Май. Нямам време да експериментирам. Мале, как се залях наистина, обаче. Много е смешно.
Така. На червения тим. А, да. Тъпия бот ми взе. Вържито. Това хамбургер много ме дразни вече. Оу! Да го убия с пистолет, това вече унижение. Направо. Абе, ние май не дойдохме в началото на играта, ми се струва. Май по средата дойдохме. На мача, в смисъл не в началото. Миш, сега ще започвам нов мач. Стига да се зареди. Някога. В един хубав момент. Да. По това време другата година. Да мъж сме пуснали добри бради и коси. Леле мале, не искам да си представям. Дей така. Ужас. Така, ще си избера това там, джунглата. Аз поне в джунглата ми в острова, че ми харесва. Ууу, чакай бе, трябва да цъкна настройките на играта. Ако мога. Да увелича малко този звук, егат нищо не се чува. Действай. Ефект с волюм. Не може да натисна ОК, тръгна да зарежда. А има ли бъжда другото някак? Тъй като аз не съм чел, има ли информация кога ще излезне бета и цялата игра? Еми не съм влизала в техните форуми, ама си защото това пише. Е при алфа. Т.е. очакваме алфа първо. Да. Представи си. А я но още developing stage. В смисъл... Той е в мега developing stage. Чувствам се някакси така много... как да го кажа? Привилегирован, че съм при алфа тестър. Да, въпреки всеки може да го играе това, да е така, че де факто не сме привилегировани много-много, ама... Да! Нали, пак сме с различни. После ще можеш да казваш на другите хора I was there before it was cool. Може да. А, чакай бе, чувам най-накрая играта. Така. Чува се как ми се смени отбора или не мога да го смениш? Много ми се иска да го смена, но... Пак от кой отбор съм забрая, да. Ей! Много обичам този бот Арче или какво е това. Много е смешен. Гери, ти си самичка. Така ли? Да, убеги двамата. Сак! Как така съм самичка? Няма никой от моят отбор, бе? Ех, то хамбургер върнах му го, най-накрая. Какво направи току-що, че излетя по този начин? Нямам никаква идея. Нещо стана. Гати. Ударих се в стената. И му бе. Да, ти си убила този моя. Хамбургер. Ми, калито, хамбургера и... Това арчето, арчне или какво е това? Аракне. Те всичките са ботове. А, чакай бе, си стрелям по моите хора, що не? Много обичам арчето бе, много ме кефи. Защото нищо не прави. Хамбургер! Гери! Его! Не ме такова, дразни сега, точно. Не ме зареждай, не ме зареждай! Не ме разсмивай, добре, сама се разсмивам, чакай се. Ех, не му се види. Прекалено смешно ми е, за да играя. Ох.
Има някакъв нов прототайп Макс. Човек ли е? Не знам. Може да е перничани. Нещо да се знае, викаш. Добре, че пиша от кой отбор съм всеки път, защото просто не мога да се сетя. Ау. Ау. Просто той Макс е човек. И му уби. I shall have my vengeance. Окей. Е, поне някакъв човек най-накрая. Топа хамбургер, какво прави във водата? Ей, хамбургер! А, паднах във водата и постана. Ах, този прототайп Макс е ще някой добър. Мисля, че ще трябва да си взема другия монстр, защото той беше изветрял от 5 дена. Аз ме ти казах, че ги пия по 5-6 дена. Буквално не беше газиран вече, имам предвид. Да, имам нов. Това. Бе, концентрация сега. Ти може да не се концентрираш, само аз. Няма как да не се концентрира, защото че този прототайп Макс доста стабилно си ме бие. Значи тая гад се пуска постоянно до мене и ми взима оръжията. Умно. Гад. Аз тебе се не те виждам, се виждам хамбургера. Няма как да ме видиш, защото че съм мъртв. Това ли била работа? Прототайп Макс ги избива всичките. Добре, мисля, че този е някой доста добър, който ще ви донесе победата. Може. Тим, кой е наред? Аз. Ето имаше колко убийства? 4 май. Или 5 имаше. Че ще видях. Да, толкова. Какви убийството? Ние сме 3 човека на кръст тук. Не мога да има 100. А, какъв е този хамбургер? Ай. Е, да му се пак бех тези пистолети. Този е много, много голям. Много голям. Явно е пил монстър. Не, не. Аз така ще го обяснявам. Това бот не може ли да избере по-бързо какво иска? Де ти бота? Елена мраза, като натисна друго капче вместо посока. Е, стига, бе! Това ме дразни вече. Ти ще го набия, ще кажа на майка му. Добре. Кажи на майка му, няма проблем. Уби ли те пак? Уби ме те. Аз даже не мога да ще... Той ги убива всичките. И той взима само линк гъна. Ето път аз пък го убих хамбургера преди него, така че... Сигурно паднахте доста приятно. Право съсипахте горкия човечец. Да, ами да не я хамбургери. Не е във форма. Се опъна малко. Айде готово. Приключиме с този матч, отивам да си взема монстъра, докато зарежда още. Хелп! Хамбургер такъв! First blood! Браво бе! Е, гати, как се вкарах тук в тази чупка, че ме уби? Гати. Фото, нещо си. О, виждам ти какво правиш. А, не, виждам на тебе какво ти правят.
Браво на тебе! Скачай, скачай! Браво, браво! Много добре! Браво, това те пари рибата! То направо, той влезне и обърна цялата игра. Да. Определено. Имаш ли да му напиша нещо? Напиши му, пил ли си монстър? Ти представяш ли да българи? Еми, не знам, не си сложил знаме. Мога път да го е срам да е българин, така знам. Сега пък имаш някакъв, който се казва Плея. Плея! Това да не е ботбек. Не, с МС. И ми забравя да се кръсти, като нас миналия път. Да, сетих се. Това беше готино. Вече се разконцентрува за момент. А да, зареждаме. Оф, как те сменят те отбори, бе, вече се таковам. Ууу, в карта, която да си избрах сме, йей! Ами, как, не знам, всъщност. Няма никакви настройки, нищо. Ах, приялва. И поне ни настройки можеш да сложиш да си избираш тима, не така те слагат автоматично. Пише players are warming up. Пише warming up, не знам. Да, аз това правя. И аз не писах fire. Да. Това е много смешно, warming up. Как да се загрееш на игра точно? Почна да подкачам на стола и да удрям мишката или в бюрото или какво? Това може да отиде. Да, особено на мишката много ще й хареса. Аз млъквам за малко, за да се концентрирам. Че в момента ми е повече смешно, отколкото нещо правя. Така. Ей, аз убих другия сега, защо ме стреляш кръв? Неудобна поза си паднал. Ще заболи кръста така. Нали? Мога да ти смазваш да се сване кръка, като гледам. Оф, ужас. Те е другия да го пречукам и него. Къде си? Майци, пис, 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 пис. Майци. Оу, взех и двойен, троен демидж, мисля, че. Добре, аз защо не съм в играта сега? Защото те застреля в гърба? Да, много приятно, ама... В смисъл, сега кой е в играта тогава? Само виждам тоя плеера. Като го видиш, може ли кажеш къде е, защото никой не мога да намери? Как ти кажа, къде е? Всичко е еднакво тук. Някъде по пясъка. Поне движи ли се? Май да, да. Сега тук откривам, че мога да цъкам на всеки, май. Е, на тебе не мога да цъкна, де, но... Май на него мога, да. Ти си... Що подявлите те няма? Арчето си отиде. О, добре. Арч, не. Арч. Абе, нещо си. Yes! Блок. Точки. Това не се самоубитал. Ми е, взриви се, не знам какво стана. Право, не. Радвам се, обичам такива хора, които се самоубият. Да, боже. Само в игрите, надявам се. Ей, той па си тръгна. Ще да се включи някой друг, защото в момента сте двама. Това не е честно вече.
Трябва да се внимава. Тая карта е много опасна. Ма паднеш като... като чула с картофи. Ехо! Ако обичате! Пак не ме пащате с хубаво оръжие. Там си взела оръжието. О, мразя го това. А, имаш си кали. Тя се включва. Да. Автоматично си върна. Ей, тя кали нищо не прави, си на едно место и те гледа и стреля някъде в тухлата. И ти се усмихва. Да, и стреля в тухлите. Супер е, калито. Let's go. 3, 2, 1. Може да е програмирана някаква система 4-4-2. Е, тогава вече със сигурност някой българин ще е замесен в тази програма. Нали? Който слуша стара фолк музика. Бая стара фолк музика. Този път се концентрирах. Тия ботове са безбожно тъпи. Безбожно тъпи. Да, под време на време имат такива... нали, просветва им нещо, де. Ама това е от време на време само. И определено не е това време в момента. Не. Си се просто гледам как те играят. И... да. Еми, седат и стрелят. Е на нивото на... дори не мога да се сетя някоя игра, с която да го свържа това. Виж, пряк па доста гадно те убиват и те следят и всичко, нали, а те не могат да пропускат тяно. Защото, нали, са AI, обаче по някой път седат така и аз чудя от коя страна да ги оцеля или защо просто не ги гръмна в газа, защото то... по друго да правя. Е, то свърши! Аз си търсех ботовете. Къде? Какво стана? Не знам, какво стана. А, Garry's Z has joined the server. И някакъв друг с Д. Ама не го виждам сега. О, аз избирам. Аз се така и гледам в една точка в мен. Какъв отбор съм... а, да. Защото това арчето се е пуснала на мене. Мисля, до мене и току-що ме убих по най-тъпия начин. Докато се възмущавам, че му отрепа. Оу! Маре, как бръсна главата. А беше интересно. The selection begins. Керзи, Аракния, Гриджи, Ривисплеш, Кали и Айси Хелс. Добре. След тая игра ще направим паузичка. Много добре. Малка, само да си взема вода и евентуално монстри, да си изтрия другия монстър от лицето. Имам чувство, че съм си направила маска на лицето, така го чувствам.
Ау! Много съм неточен с този снайпер. Не ти ли първи този път? С снайпера. Еми, уцелих веднъж и след това... След това що път трябва да целиш. Да. Що път трябва да не ме цели. Да. Абе, аз концентрирам ли се... Много трудно да избега некои, ама като не се концентрирам, няма начин да стане. Говори, че този плеер беше абсолютно... Са, има ли некои човек, аз въобще не обърна внимание. Та игра, кога ще свърши между другото, това 5 рунда ли са? На 5 рунда са, да. Иначе още малко имаме. Хамбургер е тука. Йей! We shall eat! Защо някой не се е кръстил спагети поне? Защото ще се стане прекалено голяма борба за... Манджа. Да, голяма манджа. Ще ще да стане. Ех, Арче, ти гад мръсна. А ти си взела клад денеш ли? Взех, да. Беше, да. Ама, той свърши. Не ми иска сега на оръжие, така много гадна. Ама добре ми сцеди, де? Се оставиме на 50 кръв. А, тук май виждам някакъв бот как играе. Съм много сигурна, но е зле положението. Нескопосано е. Имам чувство, че бавно развиваш се бота. Остава. Как го убива? Хамбургера каза лузър. Харбунгер, да. Харбунгер, хамбургер. Хамбургер. Така каза, I need help, а първо написа лузър. Аз даже знам къде е чата. Ама това верно е като джойстик да я двикаш. Да, да, точно то си. Като ли се движиш в някакъв квадрат. И като удариш ръбовете, се връщаш обратно. Ето за това PlayStation Shooter просто никога няма да мога да го схвана. Е, не, смисъл, аз не играя така, като играя на PlayStation, ама това изглежда, това е роботизирано, защото е бот, то е логично да е. Да е така. То някои хора не мога познаеш какво играят принципно. Напълно възможно. Аз не, понеже поне това, което съм пробвал, е много тежко. Ема то не може, то се свиква. Виждат такъв, никой няма да играеш като на PC, но ще свикнеш и ще можеш да играеш поне. Това ми е мисълта. Няма да играеш като дърво, но всяка игра е различна, не пак казвам, защото Destiny-то лесно случи, докато другите игри е абсурд. Не всичките, но да. Това арчето просто го мразя. Добре. Защо пише You Killed Helzo? А, това не съм аз. Това ми е бота, сигурно. А плеера, защо ме целеше мене? То е твой отбор, да. Не знам и те се обърка като мене, сигурно, като отбор е. Добре, той е малумен нещо. А, добре. Браво. Гати. Приключихме ли вече? Да. Добре. Еми, правиме кратка пауза и се завръщаме. Добре, аз съм за. Така, и отново се връщаме в Unreal.
след кратката пауза и сега ще видим какво ще правим. Аз изех един нов монстър и вода. То кафе. Рипър. Да, сега съм с Рипър. С Рипър, че сега. Сега ще рипнеш от всички. Аз най-сетне се надявам да съм включил както трябва абсолютно всичко и да имам един хубав запис, за да мога да го обработя. Добре. Да, но. Но между другото ще си инсталираш ли Paragon, ако не си? Да, ще си го инсталирам със сигурност. Супер. Защото така и така сме играли един час, другия път мога да играм на Paragon 40 минути. Няма никакъв проблем, ще го направим и това. А, така, да ми дам това дали ще ти хареса, въпреки че голяма каша с тези карти, ама... Не, основно ще ти е health и тук там е някоя сила, дето много-много не ги разбирам още. Що не го направих елементарно, като в Kingdoms of Amalur, примерно, не знам. Защото елементарното не ги интересува явно. И мине, защото тези игри не стигат, че с толкова кашави, ми само това трябва да ги направите съвсем неразбираеми като структура и да чуеш кое да използваш, кое да използваш, то всичко е важно и като не мога да го разбереш, някой ще убие докато чуеш какво се прави и коя сила да си включиш. Ей, браво на тебе, допуснал си First Blood. First Blood! Аз тази карта за първ път я виждам. Мисля, че играхме първи път още. Ама е малко променена. Не знам, че много мраза такива карти, дето с непрекъснато вървиш и се изпуснеш от някъде. Ау! Това ми заболя! Сори. Еми, Рипър, нали знаеш? Да, доста... Това Джудас... Той какъв е? Не съм погледнала. Човек ли е? Нет. Само аз съм човек. Гати. Защо стреляш? Както си играеме сами, така да разбирам. Не, ти имаш още един човек. Който е този плеер. А тази Кали май нещо с бъга. Ох, тя си е самият, самата тя е бък. Също тя не е спряла да стреля в пространството. Ами да, сега ти казвам, че трябва да се тънат тия хора. Ботовете. Те са си бъгове сами по себе си. Значи плеера, да. Има 12 милисекунда, браво е. Той не е готи. Между другото, американски интернет е отвратителен. Знам. Те между другото още са много на ADSL. Еми, да, там и беше предишната система, или? ADSL е телефон и интернет. О, верно. Мале! Стига бе, това беше като бях малка. В смисъл, съседа ми имаше такова. Ето, тук още хора също го имат, но в големите градове... Аз като работех като операторче за Viva.com, знаеш колко ми беше забавно да ги обслужвам за това нещо. Ужас, това е трагедия. Нещото, аз му разправям на това Кевин, с който днес ще правим хенгаута, нали, че интернетът на миналия път беше много зле и насичаме отвратително. И той вика, а не, сега е добре, сега го оправих. И викам, направи теза ти вид интернет. И какво? Какво беше 4 мегабайта upload и 11 или 15 му беше една лоуда. Представи си колко му е суперски интернет. Ако ще това за стрим, принципно било достатъчно, доколкото знам. Но... То зависи... Защото я ти поддържал 3 и нещо, така ми казаха моите доставчици. Но зависи какво... Това трябва да е първо константен и второ трябва нищо да не ти тегли... Да не ти тегли от интернет. Естествено, но мисля там е, че като основа, смисъл това му е, нали, интернета... Това е ужасно. Ужас, мисълто няма место за нищо. Само буквално за стрими и трябва да спре абсолютно всичко, даже не сета да му кажа днеска да спре всичко, защото ще бъде отвратително. Ех, този снайпер ме уби този път. Мисля, аз се убих със снайпера. Така да се каже. Определено само за далечен бой, не за близък. Yes!
много го солих този Аколит. И двамата сме убили. Трима. Ей! О, аз избирам и седа така и се чуда какво става. Да, това е много. Ах! Фри! Вау! Айде! Да, докато си постигнем този момент да си вземеш шиворито, може да, да поиграем ецма. В смисъл Парагон. Демет! Ау! Yes! I got it! Нека то ти трябваха малко удари да те сваля. Не, ме, аз много обичам да експериментира с това оръжие, викам сега да ще мога да те взрива. Това оръжие, между другото, още от първоначалната игра беше много... много такова, много тежко. Аз не ти бях като ти разказвам, че гледах оригиналния Unreal и просто толкова такава носталгия му обезе. Защото този Unreal много като другия. Ами да, явно това е ми идеята. Прекалено, ами, надявам се. Защото ако продължа така, ще го направят по един от най-добрите начин. Защото първият Unreal просто за времето си беше може би една от най-граните игри. Нещо ново в FPS жанра, т.е. пионерче. Това беше масов шутър постоянно с тези оръжия, които ги има по принцип. Си доста... с почти всички от тях. Оп, ето го, изчака го и дойде. Това така ми ви чека. Ооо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 оooo купили домат. И аз чудо вече кой гледа, бот ли еш деца го гледах, защото по едно време стреляше в небето. Без никак никой да има там нищо. Просто в небето стреляше. Викам толкова прави, бе. Гърти. Йей! О, какво стана днес? Нищо не разбрах. Ме поне ще мисля къде да застана. Само трябва да си оправят картите, отвратителни са. Мисъл, графиката липсва. На практика, да, като много места графиката... Мисъл, не се връзва с другата графика, т.е. примерно оръжите изглеждат по текстурни и реалистични. Графиката изглежда като... как се казваше това? Като Майнкрафт едва ли не понякога. Пикселизирана. И не само, ами като това бе. Сега не може да така се казваше. Една игра има много ме дразни като графика. А, от това ти ли си бе? И кой е друг? Едва. Колко демидж! Е, сега. Аз си взех кръв, де. А така и така си ме заклещил, поне да споразходя малко. Yes! Гърба! С пистолет! Видях го това, да. А, имаме нов играч, Биотон. А, да. Айде да е плеер. Се заспи някъде. Кали, пи монстър, кали. Много си зле. Да винаги на като ти останат 5 секунди и избират тогава. Да, защото са ботове. Ау!
Help! Yes. Ow. I thought Judas. Нещо рейджираш, обаче. Какво правя? Не знам. The monster is kicking in. Само ти ли си, бе, какво става тук? Предполагам, и аз не знам. Еми, жив ли си? Жив съм. Е, значи само двамата с тебе сме. Че имам някакво съобщение, сега трябва да се разсеявам. You killed yourself! Как? Не знам. Тъбън се насочвах. Знам и аз. Ще е много хубаво. Се попреследваме малко, обаче пиш, че съм убила. Не видях, че съм самоубила, стрелях си към тебе, не към стената, да кажеш. Ти си... Very strange. Та ли е последното? Ами ако ние победиме, да. Ако вие победите, не. Окей. Окей. Ей, аз забравя да си избера. Заспах. Спокойно, то ти избира. Е, мами, избрах хубаво место, да не се оплаква. Ау! I got careless. So, Judas. Нищо не правеше и аз го стрелям, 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 стрелям и не мърдам и той го стреля и не мърда и накрая просто но ми свърши по-бързо кръвта и виж това стана. Божичка. Да, това си казва сам да се пресякаш. Амбургера май гледам в момента. Майче Кали по случайно се стреля нагоре, аз като гледам. От лъча, дето я стреляха, се бутна назад и попадна в асансьора. Затова те изстрелва. Много смешно. О, гледай са. Айде бе! Ами аз не знам, аз гледам плеер в момента. Калито седи и ходи си зад Харбинджер, маха му с ръка. Тя още малко щърно отиде направо си на пазарува в мола. Да, можеш и така. Какво прави тук? Направо ходи в мола. Си толкова едни покаче. Името поне е подходящо. Да. Кали! Кали! Браво. Е, сега поне бяга малко. Обаче така бяга и после... Стъпва и след това се обръща точно като Робокоп 13. Браво. Оу, аз имам Колос Мустаки. Някакъв плеер от Гърция. Виждам го. Гати. Някакъв с колосални мустаци, май. Вярно. Е, вече го няма. Е. Човека се отчая. И си тръгна. Е. Къде е послед? Зависи. О, пак зависи. Добре. Значи трябва да един тим трябва да направи 5. Аха. Ау, вярно, вярно, вярно. Това е като в Олимпиадата нещо такова. Или някоя друга игра. Абе, не знам. Че се разсейвам вече.
Ей, Кали, пусна първа кръв. Оу. Ау. Ау. Аз пуснах втора. Да. Да, само че от тебе си я пусна. Е, да. Не от някой друг. Не, всъщност ти си ме уби, бе. Да, да, аз те убих, ама. Нали, като пуснеш първа кръв, значи ти си убил някой, а не е тебе. Тоест. Да, да, да. Нали, така че ти си я пуснал от тебе си. Това ми напомня на една много готина серия на Зина, където един беше толкова самовлюбен и си мисля, че най-добрия на света, нали, воин. И Зина го поряза по физиономията и той вика, никога до сега съм си виждал собствената кръв, нали, кой не ме е порязвал. И тя вика, о, има още много от това, откъдето е дошло. И така е после, няма ти кам какво му се случи, но да кажем, че вече няма стомах. Базирайки се на типа серии, които Зина е, нали, тип Херкулес и всичко останало по това време, подозирам просто какво точно му е причинило. Еми, егото го уби, да кажем. Да. И Зина, разбира се, плюс егото му. Така. Е, гати, аз не мога да намеря никой да убия. Аз се разхождам и търся някой да убия, не мога. Няма никой. Ау, сега послед три на еди какво си. Сега някой ми пише. Оу, за хенгаут. Чакай да видя само. Какия човек си изчака чакането. Ти от колко ти хенгаут? Нямаме точен час, ама... му напиша. Ето, почваме. Mm-hmm. Ти избираш сега. О, демет, демет. Че тя сега тук си пише, нали, по Фейсбук. Давай! Е, стиде! Разхождах се! Е, добре. Просто се разхождах. Видях една приятна главичка и реших да си я взема. Гати. Ще обвиня Фейсбук. Damn you, Фейсбук! Да, да, то е обрено, ти взима главата. Да, гати. Преносно, но достатъчно да е буквално в играта. Ау, къде беше тоя пич, бе? Кой пич? Че? Не знам, някой се шмугна така. Winner Blue Team led by Icy Hell за Ей, че съм се налъдка. О, ние накрая сме имали... съм бил с трима... трима играча, ма и ти също. Too little, too late, не знаеш. Да. И стигнах пето ниво. Супер. Браво на тебе. Добре. Това е всичко, значи. Идеално, много хубава игра. Мене ми хареса много. Да, супер беше. Другия път ще пия 10 монстър преди да почнем. Ей така. Ето, тогава няма да, няма да мога да се опълчим, мислиш. Ах, като съм пълна концентрация и не, нали, не съм толкова разсеяна от всичко, което мисля в момента, ще ху. Добре, хора, много благодаря, който е гледал. Благодаря и на Ice Hellzo за тази колаборация, както винаги. Правилно ли го казах това на български, по българска дума? Да, защо не? Окей. Okay. И до следващия път с GG Gaming и Icy Hazel. Icy Hazel. Hazel. Ще тотава ти да го кажеш това, да. Благодаря ви да всички от мен, че гледахте. Аз съм Icy Hazel с GG Gaming. Изиграхме на страхотна игра на Unreal Tournament. Аз лично много препоръчам да се запишете за приалфата и да поиграете, защото става все по-добра и по-добра. Точно така. И до следващия път. Cheers. Bye-bye.